Да, така е, какво от това? Такъв е живот. Не можеш да изправиш всички дървета по улицата. Какво искате вие? Крайна сметка, кой е вашият идеален свят? Как си го представяте изобщо? Дайте да видим. Нашият свят е светът на нашите идеи. Лексиката отключва измеренията. Информацията за самото измерение го прави реално. Ако всяко измерение отключва ново, има ли край? Краят е, когато се върне в изначалното положение. Възможно ли едно начало да е начало на всички измерения? Да. Ако всички измерения се намират в едно измерение. Големият взрив. А вярно ли е това, че ако си мислим, че нещо някъде не е да си съществува, то наистина е там някъде? А то дали си мисли за нас същото време тогава? Друг живот! Какво стана? Къде се намирам? Кажете ми, моля ви! Ако точката си ти, а многоточието е общото, значи ли, че общото е сбор от много ти? Мисля, следователно съществувам. Какво ще се получи, ако обърнем тази максима? Съществувам, следователно мисля. Трябва ли ти ориентир? За какво може да ти потребва този ориентир, като не знаеш къде се намираш? Нима ако не знаем генетичния код на една тревица, тя няма да расте. Планетите няма да се въртят или Земята ще стане плоска? Искам да си поговоря аз с тая съдба. А ако ударя по масата, тя ще ми се разсърди ли? Ако ударя по масата, тя дали ще ми се разсърди? Много хора биха казали, че това е пълен абсурд. Защото материалните неща нямат уши, нямат чувства, нямат мисли, нищо. Алпинистът стига до върха на планината и там усеща цялата свобода на света. Но за да се изкачи, той използва въже. Но за да се изкачи, той е използвал въже. Ще се постарая да се превърна в огледален образ на теб самия. Изкуството да правиш образ. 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 Ако ударя по масата, тя ще ми се разсърди. Вярно ли е това? Нашият свят. Какво стана? Макси. Големият взрив. Ако точката си ти. Мисля. Свобода на света. Има ли край? При борбата с неразбираемото го пусни в теб. Защото той е част от твоя пъзъл. Къде се намираш? Друг живот. Аха. Добре. Нашият свят е светът на нашите идеи. Лексиката отключва измеренията. Информацията за самото измерение го прави реално. Ако всяко измерение отключва ново, има ли край? Има ли край? Даденото намерение се връща като бумеранг обратно при нас.
личните избори. Това е нашата реалност. Ние творим себе си във всеки един момент. Творим бъдещето си. И бъдещето твори нас. Защото няма минало и бъдеще. Има само тук и сега. И ние, с всичко, което е в мислите ни. Моята мисъл, това съм аз. Изборът е в мен самия. Аз избирам моя свят. Моя свят. Светът на мисълта.